Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал отново. Днес сутринта не закарах аз Фарис на детска градина, закара го Марсел. Фарис така пожела, защото баща му бил разказвал по-интересни приказки, когато го водил на детска градина. Явно аз не разказвам много добре, но както и да е. Днес е 20 април и навсякъде 100% поне един път ви е попадало някъде в социалните мрежи, че днес е новолуние и също така съвпада с слънчево затъмнение. И навсякъде се говори за това как трябва да седнем и да напишем всичките си мечти, всичките си желания, да си направим карта на желанията или въобще да си мислим само за положителните неща, за хубавите емоции, които искаме да ни се случат. Аз до този момент никога не бях си правила карта на желание, никога не бях сядала на лист хартия да си изпиша всичко това, което искам да ми се случи, всичко това, което искам да се случи на мен, на моето семейство, на моите близки. Но днес реших, абсолютно повлияна от социалните мрежи, днес реших да седна и да си направя точно такъв списък. И ето тук имам един тефтер, който ми е много стар, той е от 2019, преди 4 години значи. И седнах в тефтера и си записах много неща. Само искам да видите. Записах си всички, абсолютно всички неща, които искам да ми се случат. Записах си, по-скоро го направих като дневник и си излях душата в него. И така си записах нещата, че все едно вече са ми се случили, че съм благодарна за всички неща, които са ми се случили. Мога да ви дам малък пример. В предното видео ви споделих, че имам намерение да започвам доста неща тази година. Някои от тях курсове, свързани с моето лично развитие. Някои от курсове, които са свързани с моят бизнес за бъдеще. И нещата всъщност, които си записах е, че съм приключила тези курсове, че съм много благодарна, че съм успяла да се срещна с нови хора, че съм много благодарна, че съм намерила точно тези курсове, защото те са оказали най-правилните за мен, че съм много благодарна, че съм завършила курсовете успешно и че тези курсове са ми дали това, това и това. И че съм успяла да направя този бизнес и така нататък. Нали, сега няма да ви цитирам точно дословно, но разбирате ме какво искам да кажа. Направих го абсолютно като дневник и си записах точно нещата, които искам да ми случат в живота. Докато ровех в шкафовете и търсих тефтера, за да си записам всичките тези неща, бях решила, че ще ги запиша в този тефтер, си намерих една кутия, която кутия имам сигурно вече от 2 години. Не знам. Това е една кутия. Сега ще ви покажа. Ето така изглежда от вътрешната страна. В нея се съдържат абсолютно всички неща, които са ви необходими, за да си направите свещ в къщи. И сега реших, че може да го направим заедно и да видим какви свещи ще сътворим. Навън времето е абсолютно подходящо за правене на свещи. Не знам колко виждате, но вали. Искам да ми видите само орхидеята, колко огромна, огромна стана. И тук една по-маничка. Добре, сега нека да започваме. Сега ще ви покажа и нещата отблизо. Ето ги клечките, сухите цветя. Тук сега ще прочетем заедно опътването. Още сухи цветя. Да ви покажа само в кутийките. Ето тук имаме фитилчето, което ще се запали на самата свещ. И от вътрешната страна имаме двойно залепващо, което да държи фитилчето, предполагам. Сега ще видим. А пък в другото сърчице има същите две неща, но има и някакво малко шишенце. Сега ще разберем за какво са ни всички тези неща. Като първа стъпка са ни дали, че в тези свещички, тези контейнерчета металните, трябва да залепим фитилчето по средата или там, където искаме да го поставим. В случая, няма да видим. Аз ще го залепя първо ето тук. Виждате ли въобще какво правя? Не знам. Залепвам го. Така ли да го поставим? Добре, едната ще я поставя ето така. В центъра.
Супер. Ако бях сетила за ти Валентин да ги бях направил, ще е по-добре, но нищо. Така и последното нещо, което има в комплекта, аз ви показах, са ето, восък. Много-много восък. Люспички. Не миришат на нищо. Предполагам, че това ще е ароматизаторът за восък. Аз, ако не се лъжа, съм поръчала сандалово дърво. Като втора стъпка, това, което прочетох, е, че трябва вече да си разтопим восъка. Восъка се разтопява, разтапя на водна баня и ще ми трябват два съда, в които в единия да сложа самия восък, в други да сложа вода и да видим какво ще измисля сега. Намерих си ето това много старо канче, в което мисля да сложа восъка, да го разтопявам и сега само да видя в какъв съд ще го сложа. За да не се допира във водата, вижте колко е изстрадало милото. За да не се допира във водата и за да мога хубаво да го разтопя на водна баня. Тъй като не успях да открия съдове, в които да ми е много удобно, за да си поставя канчето, което ви показах и да разтопя нещата на водна баня, сега ще ви покажа каква арт инсталация направих. Ето така, с клечките ги сложих ето тук, за да канчето да не ми падне във водата. Сега чакаме водата да се загрее и тук слагаме воска. Готова съм вече. Чакайте докато още не пари да разбъркам с пръст. Не знам дали ще се получи изобщо нещо, но сега ще видим. Сега трябва да изчакаме воска да се разтопи и да видим каква е следващата стъпка. Водата ми завря и леко... Вие нищо няма да видите, нали? Сега този пушък. Но леко воска е започнал да се разтваря. О, да. Доста добре. Нищо не виждате, знам. Нищо, после ще ви покажа като спра котлона. Как ще измия после това канче? Никой не знае. Ето вижте как се е получило. Ето го восъка. След като се е разтопил на водна баня, следваща стъпка, която ми пише, да го оставя за 2 минути. Така, оставям го. Отивам да си преместя дрехите в сушилнята, защото пералнето току-що ми свърши и така ще са минали 2 минути да сложим етеричното масло. Добре, мисля, че минаха вече 2 минути. Сега най-вероятно чувате сушилната и пералнята, но нищо. Няма да ви пречи, надявам се. И сега слагаме етеричното масло. Ето такова малко шишенце, така се отваря. Така. Добре, уха е. Много приятно. И разбъркваме много, много добре и внимателно. Оставяме така за още 2 минути и след това ще разбъркаме отново, а през това време тези сухи цветя ще ги наредим вътре. А не, всъщност не. Първо ще сложа един слой, след това ще сложа цветята и след това ще добавя още восък. Докъде трябва да го напълня, не знам, ще видим. Да, ето това, което прочитам сега е, че слагате един слой, изчаквате го да побелее, след това редите цветята и заливате с останалата част от восъка. Восъкът, нали, сега ще ви чета дословно. Втвърдяване. Растителният восък се втвърдява през целия си живот, но преди първото запалване е необходимо да изчакате между 7 и 14 дни. Колкото повече изчакате, толкова по-добре ще гори свеща. През този период може да държите вашата свеща затворена или да я оставите като ароматизатор във вашия дом. Добре. Чакаме. Чакаме малко и наливаме двете свещи. Започваме сега с наливането. Надявам се да виждате добре. Ето така ще се обърна леко. Наливам. И първата и втората наливам така, че... Оха, този восък дали ще ми стигне? Така, че да покрия ето тази металната част до някъде. За да е по-равномерно. Обаче, знаете ли, този восък няма да ми стигне до никъде. Каквото стане такова. Добре, оставяме така нещата, за да може самия восък да побелее. И след това ще наредим цветята. Добре, вече се е потвърдило, станало е бяло. Сега ако го местя настрани, се разлива малко воска, така че ще го оставя така. Взимам си сухите цветя и започваме да декорираме
нашите красиви свещи. Ето, тук има две, не знам какви са, които са единични бройки. Едното тук, едното тук. И започвам да слагам от сухите цветя. Няма да прекалявам много. Тези няма да ги използвам изобщо. Може би ако имах някаква щипчица, ще да ми е по-удобно, но нищо. Едната е с малко по-дребни цветлета, другата е с малко по-едри. Чакайте така да се опитам да доближа, за да видите обаче да не ги разлея. Сега взимам останалия восък и доливаме свещите. Само преди това отново да разбъркам. Не е започнал да ствърдява, но по-купичката все още е топла и то заради това може би. Ще доливам равномерно малко тук, малко там, за да не ми свърши восък. Добре, тук сложих. Не, още маничко. Сега тук. Едната свещ, ето тази, се напълни малко повече с восък, другата по-малко, но няма никакво значение. Сега не знам ето тези дали мога да ги отрежа по някакъв начин, защото не знам дали ще се затвори хубаво капака, защото леко надстърчат отгоре, но ще видим. Нека засъхнат, оставям ги така за няколко часа без да ги пипам и после ще ги прибера някъде, за да може Фарис да не ги пипа и той да не ги развали. И ще видим, може би към края на видеото, крайния резултат. Тъй като утре ще ходя до шивачките в Слатина, реших да подготвя няколко неща, които да им се неса. Трябва да ходя да си взимам други дрехи и реших да занеса и нови. Имам едни дънки от Зара. Съвсем обикновени дънки. Но след няколко носения, не знам, надявам се тук да се вижда, виждате как плътта се е разнищил. И сега какво реших да направя от тези дънки? Отново ще взема колана на дънките и ще ги зашия на един черен панталон, който имам. Знаете, аз съм ви показвала в един друг костюм, който имам отново от Зара, който много го харесвам, обаче... Чакайте, че тая коса... Обаче беше с по-ниска талия и на мен не ми е много комфортно с такава талия. Този черния панталон, който имам, по същия начин. Така че ще използвам пак горната част от тези дънки, за да ги зашием на панталона. А пък от самите крачоли си мисля, имам едно черно сако, си мисля да направя, да отрежа ръкавите на сакото някъде до тук, до лаката. И долната част от крачолите да я сложа ето така. Да, нещо такова си представям. Ще видя, може и нещо друго по сакото да направя. Мисля, че ще се получи доста интересно. Така или иначе, тази година денима ще бъде на пиедестал пролет-лято. Мисля, че много добре ще се получи и моя костюм така. И за косата вече. Косата я имам на главата от 2 дни. И искам още няколко дни да минат. Да видя всичките ми впечатления и ще седна да направя едно отделно видео, посветено изцяло на това, което виждате на главата ми. Със сигурност ще има две части това видео. Едната част ще бъде сега в началото, може би седмица и половина, когато мине, да кажа първите си впечатления, да ви разкажа какво точно представлява цялото нещо. И след това, когато я махна, ще направя още едно видео, за да ви кажа последствия и някакви финални впечатления. Оставям ви сега, за да се заемам малко с настолни задачи. Трябва да седна на компютъра да свърша няколко неща. И когато се случи нещо интересно, ще се видим отново. Днес е деня, в който ще преправям какво ли не. Взех си едни дънки, ето тук, от Страдивариус. Мисля, че бяха, да, от Страдивариус. Харесвам си дънките, но имам хиляди чифтове и със сигурност не смятам, че имам нужда от толкова много чифтове. И сега вместо да ги изхвърлям тези или да ги държа в гардероба си просто така, реших да измисля нещо с тях. Ще ви оставям някъде тук отстрани кадри, какво точно съм сътворила с тях. Но цялата идея ми дойде от това, че миналата или по-миналата седмица излизахме на вечеря, след вечерята ходихме на нощен клуб и винаги когато посещаваме две такива места, които са доста различни, на вечерята искам да съм по-елегантна, по-женствена, по-нежна, докато пък когато ходя на клуб ми се иска да съм с малко по-разчупено облекло и
Тези дънки сега ще ми помогнат много в такива ситуации. Но вие вече виждате точно какво съм направила с тях и после ще ви покажа цялата визия. Взех едни стари дънки и без много-много чудене отрязах и двата крачула. След това си очертах точно с линия нещата, които искам да изрежа и начина, по който искам да изглежда вече този колан. Нека така да го наречем колан. Изрязах всички части, изрязах хубаво покрай джобчетата, раздърпах след това отдолу малко и готово. Това е всичко. Ако си направя една равносметка колко пари съм дала за дрехи и след това колко пари съм дала за това да ги преправя, за да ми стоят под начина по който аз искам, сигурност може би нещата на финал ще стоят 50 на 50. До сега отново бях при шивачките, сутринта оставих Фарис на детска градина, днес е неговото парти за рождения ден в детски кът с неговите приятели. Оставих го сутринта на детска градина, оставих Марсел на работа, защото трябваше да си остави колата на сервиз. Чакайте, че от тук се опитам да изляза от този квартал, нещо се обърках. И тъй като другата седмица ще пътуваме, имах няколко неща, които исках да си взема с мен, но пък отново са ми или големи, или дълги, широки. Тясни не си купувам, но големи си купувам доста, доста често си купувам нещо, което ми е голямо. Та оставих още две неща при шивачките, взех две такива турби с неща, които съм си преправила при тях. И сега се прибирам към вкъщи. Пратката на Фарис, която му е с неговите пролетно-летни дрехи, пристигна. Мисля, че в това видео не съм го споменавала, но в момента снимам видео с нови придобивки за Фарис. Пролет-лято. Тъй като за рождения ден по-голямата част от гостите и от приятелите ни дадоха, все още не са, но така сме се разбрали, парички, с които ние да му купим нещо за рождения ден, за да не го претрупваме с играчки допълнителни. Така или иначе, тези неща, които сме му накупили като дрехи, му трябваха за лятото и за пролета, защото всичко му омаляло от миналата година. Направили сме три поръчки от Zara, от Fashion Days и от Modivo. Вече пристигна поръчката от Zara, снимала съм нещата, сега е пристигнала поръчката от Fashion Days, не от Fashion Days, от Modivo и се прибирам да я снимам и нея. Надявам се понеделник, може би от Fashion Days да пристигне, нямам представа, не знам защо се бавят, между другото за първи път ми се бавят толкова много. И така, и започвам да се оправям, да се подготвям до вечер за рождения ден. Ще сложа много легрим, даже да не кажа, че може би няма да слагам нищо друго, освен малко фондютен, за да изравня тена на лицето и може би малко руж, нищо повече. Просто на тази коса, така или иначе, няма какво да изложа, да слагам много натоварен грим. След това ще се облека директно както ще бъда за партито на Фарис, той е от 5:30, ще отида да го взема към 4:30 от детска градина. Директно ще му занеса дрехите там, същевременно трябва да ги изглади и да ги подреда вкъщи. Ще му занеса дрехите в детската градина, там ще го прооблека и отиваме да купонясваме в детски кът. Ако успея да направя някакви кадри от там, ще направя и ще ви ги сложа в видеото. Просто не знам дали ще успея да направя такива кадри, които да хвана само него, пък децата на моите приятели и моите приятели никога не съм ги питала дали мога да ги кача в видео, а пък и не искам да ги питам изобщо. Все пак това си е мое лично мнение, мое лично решение да снимам мен, моето семейство и моят живот и не искам да влизам в личното пространство на никой. Чакайте! Така. И не искам да влизам със сигурност в личното пространство на никой. Затова се надявам, все пак ако успея да направя някакви кадри, да ви ги кача. Сигурно ще бъде забавно. А сега се прибирам към вкъщи, защото наистина вече много се забавих навън. И ако има нещо интересно през деня, ще ви снимам. Ако не, ще видим какво ще се получи. Хайде до после! Започвам да се оправям вече за партито на Фарис, но преди това искам да ви покажа с какво ще бъда облечена. Това е един костюм от български бранд Зое се казва. Сега ще ви го покажа. Костюма е плюшен, панталон надолу, който крачолите надолу се разширяват. Има и една лентичка, не знам. Надявам се да се вижда, но аз сега ще го облека и ще видите в цял ръст как ми стои. И в горната част е сако,
Като ето тук от едната страна има ученцето, което си е запазена марка за марката, което е направено ръчно от маниста. S размер е този костюм. На мен една идея ми е голям. Ако имаше XS, щеше да ми е много по-добре. Но с каквото разполагаме с такова. Ръкавите ми е една идея дълги. Ще видя по какъв начин мога да ги подгъна, за да ми стоят по-добре. Но сега като го обличем ще видим. И на кръста има коланче. Задължително под сакото трябва да сложа нещо. И реших да сложа ето този къс потник, който ми е от Zara. Чисто черен. Цялата ще бъде в черно, но... Нищо, няма значение. С тази коса ще бъда така или иначе голям акцент. Може да съм облечена и малко по-семпо. Като за обувки ще сложа, имаме ни черни блестящи кецове. И това ще им бъде облеклото за днес. Сега съм си пуснала приятели. За 758 път гледам приятели. Започвам да се гримирам и ще се видим когато съм готова. Преди обаче да започна да се гримирам, искам да ви кажа за ето тези гъбки, които ги взех преди доста време вече от Пепко. Бяха две в комплект. Цената им беше 5 лева, 5-6 лева, нещо такова. Откакто съм ги взела, не спирам да ги ползвам тези гъбки. Нямам други. Сега тази малко ми се е деформирала, но просто на кофти място бях сложила и се беше смачкала. Но предполагам, че след маничко, защото тък му я напоих с вода, ще се оправи. Впечатленията ми от тези гъбки са много добри. Изобщо не очаквах това, което е гъбката и това, което аз си мислех. Мислех си, че изобщо няма да ми харесат. Взимала съм си такива по-ефтини гъбки, дори от Lily, от DM. Взимала съм си дори за тествала такива от Jumbo, но просто никаква работа не ми вършиха. Докато тази ми харесва, доста добре разнася фондютена, много лесно се работи с нея, оголемява много обема си, става много мекичка и пухкава, но единственото нещо, което не ми харесва е, че абсорбира доста голяма част от продукта, въпреки че в момента е много мокра, даже сигурно ако изтискам ще падна още вода, но това е единствения минус. Ако вие нямате проблем с това нещо да ви абсорбира толкова бързо фондиотена, в смисъл да попива фондиотена в нея, може да ги тествате. Хубави са, наистина са много-много хубави. За момента ще ги пробвам, като ги изхъбя, може би още... Не знам, вие колко време използвате гъбките си за грим? Аз по принцип гъбка, когато я използвам в случая, както сега ще я използвам, след използването я измивам и я оставям да изсъхне. Преди следващото използване, отново я пера и започвам да се гримирам с нея. Но тъй като аз се гримирам изключително рядко и може би една гъбка я ползвам 4-5 месеца. Не знам вие колко време използвате вашите гъбки. Но след като я изхъбя, ще си взема отново тези оранжевите на Real Techniques. Тя ги харесам повече. Хайде да започваме да се гримираме. Добро утро от следващия ден. Днес явно всички ще сме доста ранобудни. В момента часът е вече 8:30. Аз почти съм си изпила кафето. Фари се е назакусвал, успява да си поиграе малко с подаръците от вчера и започваме да се оправяме да ходим на театър. Но преди това искам да ви кажа само впечатленията си от вчера. Бяхме в детски кът, Каса Митика се казва, намира се в квартал Лозенец. Тези от вас, които живеят в София, препоръчвам ви не с две ръце, ами с 1000 ръце да разгледате мястото. И ако скоро ви предстои празник, да отпразнувате рождения ден на детето си там. Ние януари месец бяхме на рожден ден там и си изкарахме страхотно, а вчера си изкарахме 10 пъти по-страхотно. Има достатъчно място както и за децата, така и за възрастните. Ние бяхме вчера около 20 възрастни и около 15 на деца. Имаше още място, преспокойно могат да се съберат около 30 възрастни и около 20 няколко деца. Според мен горе-долу, но все пак трябва да ги попитате и тях. Кетеринка беше страхотен, страхотни хапки. Всички останаха много доволни от храната. Почти си изяде, много малко храна остана. Просто остана храна, защото се бяхме разделили на две кътчета. В едната страна седяхме жените, за да си клюкарстваме по-женски. От другата страна седяха мъжете и те да си клюкарстват по-мъжки. И в частта при мъжете всичко се изяде, разбира се. А пък в частта при жените не точно. Но... Всичко беше много вкусно. Тортата, която поръчахме, по принцип от Каса Митика предлагат да ви предоставят торта в пакета, но ние, тъй като миналата година поръчахме от Gentleman Cake и останахме много доволни от тортата, тази година решихме да поръчаме пак. Всъщност, миналата година не че останахме много-много мега доволни, но ни хареса тортата.
тази година минаха много-много очакванията ни. Просто тортата изглеждаше феноменално красиво и на вкус беше страхотна. Но да се върна пак на Каса Митика, после ще ви кажа още някои неща за тортата. Всичко беше страхотно. В пакета, който платихме, ни включваше и аниматор, и дискотека, и всякакви забавления за децата. Момичетата, които работят там, бяха супер любезни и милички към децата. Децата много си ги харесаха. Също в пакета имахме включен фотограф, който надяваме се да направи страхотни снимки. Все още не сме ги видяли, но ще трябва да минат няколко дни и ще ни ги изпратят. И да, наистина препоръчвам ви силно и горещо това местенце. Ако до година Фарис иска отново да се празнува рождения ден там, ние с удоволствие бихме го отпразнували отново там. Както ви казах, най-вероятно няма да успея да направя много кадри, но беше заради това, защото еуфорията беше много голяма. През цялото време имаше някакъв екшън, всеки тичаше, скачаше наляво надясно, говоря от децата. Родителите пък същевременно успяхме да седнем, да се видим, да си поговорим. Особено имаше такива мои приятелки и наши приятели, които не сме ги виждали по-отдавна, но пък са ни много-много близки и даже времето не ни стигна да се наклюкарстваме. Ние седяхме, отидохме някъде към 6 без мъничко и до 10 часа изкарахме на детското парти. По принцип детския клуб работи до 9:30, имат след това половин час момичетата да си почистят и дещите да затваря детския кът. Но ни оставиха едни 15 минутки, които бонус от тях. И успяха децата да си поиграят още малко, после си поговориха малко навън, времето беше супер. И се прибрахме благополучно към 10:30. Заспахме много бързо всички, но явно емоцията от вчерашния рожден ден ни държеше и се събудихме много рано, както казах. Със сигурност по екрана съм ви оставила кадри от партито вчера, което съм успяла да снимам и което са ми изпратили мои приятели. Сигурно съм ви оставила и контакти, както на детския кът, така и за тортата. Само за тортата нещо да вметна и въобще да вметна нещо за цялата организация на партито. Всяка година започвам организацията на партито още от януари месец. Винаги искам всичко да ми е организирано до последния детайл. Въпреки, че съм ви споменала видео, че не съм много организирана, но става ли въпрос за рождения ден на детето, всичко искам да е изпипано под конец. Тази година обаче така се получиха нещата, че не стана точно това. Детския кът го запазих много рано, но тъй като когато бяхме на рожден ден януари месец, всъщност на този рожден ден, майката на рожденичката и бащата на рожденичката са близки със собственика на детския клуб. И така се получиха нещата, че той дори не ни поиска капаро, просто защото сме приятели познати. До последно, до вчера, до преди да отидем в детския кът, си ми беше едно такова напрежение, че не съм оставила капаро. Винаги съм свикнала всичко, как пак казвам, да е изпипано до последния детайл. Единственото нещо, когато се чухме с него по телефона и запазих точно датата, която искаме, казах му какво точно искаме и повече никакви разговори не сме водили. Една седмица преди рождения ден на Фарис просто звъннах да кажа, че няма да се възползвам от тортата, която те предлагат. Тортата е включена, пак казвам, в пакета, в цената на пакета, който плащате за децата. В случая ние не се възползвахме от торта и ни добавиха допълнително хапки. Но все пак си ми беше напрежение. И то не за нещо друго, просто защото не съм оставила капаро и съм свикнала от предни години да трябва да звъня на детския клуб по 17 000 пъти, за да организирам нещо, за да казвам нещо. Този път организацията мина просто супер лежерно и не знам, много хубаво мина цялата организация. Отново само да кажа, в самата цена в пакета ви влиза фотограф, украсата, тортата, хапки за родители, храна за децата, аниматор. Има е това. Но влезте в сайта и разгледайте. Всичко е описано много подробно. За тортата. По същия начин. Казах ви, че миналата година поръчвам от там. Тази година бях решила първоначално да поръчам от друго място. От едно момиче, което се занимава много отдавна с торти, където мои приятелки често поръчват от там. Винаги съм харесвала тортите им, винаги сме оставали доволни. Бях решила да поръчам от там, чух се с момичето, обясних какво искам. Грешката ми беше, че ние изпратих снимки на това, което всъщност искам да направя за торта. Тя каза, че всичко ще направи както трябва, просто да извънна една седмица по-рано. Звъннах една седмица по-рано, тогава ми каза, да изпратете ми вече снимките и да започваме да придвижваме проекта за тортата. Изпратих снимки и след половин час ми отговори, съжалявам много, но тази торта ние няма как да изпълним.
Не, че беше проблем да сме на тортата, да сме на концепцията на тортата, но тортата Фари си я беше избрал. Аз просто му бях показала картинки и той си я беше избрал. Съжалявам. И нямаше, поради тази, това беше единствената причина, поради която нямаше как да сменя концепцията на тортата, защото просто детето вече очакваше тази торта, която съм му показала. Затова реших отново да свържа с Gentleman Cake. Останахме, казвам ви, останахме много доволни. Първо от бързата реакция, защото трябваше да направят торта и от тези бисквитки, които бяха за детската градина. След това трябваше да направят по-голяма торта за партито, което беше сега. Реагираха светкавично. Единственото нещо, което ни поискаха, беше 100 лева капаро първоначално, въпреки че ставаше въпрос за две торти, то не е за две най-обикновени торти, има с много детайли. Поискаха ни 100 лева капаро, по принцип можеше вчера на самия рожден ден да платим остатъка от тортата, но ние предпочетохме да им преведем парите предварително и ни пуснахме по банка. Просто не знам, момичето, с което говоря, може би момичето, което говорих миналата година и тази година по телефона, много любезни. Наистина и тя ги препоръчам с две ръце, ако имате нужда от торта, да ги потърсите. Та така, това бяха всички емоции от вчерашната прекрасна, прекрасна вечер. Наистина просто беше много, много приятно, много хубаво. Изкарахме си страхотно. Оставям ви едни кадри ето сега на екрана, които да видите свещите, които правихме малко по-рано, как са се получили, получиха се страхотно. И така мисля вече да приключа днешния влог. Надявам се видеото да ви било интересно. Надявам се, ако не сте се абонирали за моя YouTube канал, да го направите сега. И ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!